Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Футболните национали записаха една от най-срамните загуби в своята история. Играчите на Илиян Илиев бяха разгромени от 73-та футболна сила в света – Северна Ирландия – с 0 на 5 в Белфаст. За седми път през 21 век футболните национали инкасират 5 или повече попадения в своята врата. Три от двубоите са приятелски срещи, а най-тежкото поражение остава загубата от Чехия в световна квалификация с 0 на 6. България вече е на трета позиция в своята група в Лига на нациите с актив от 5 точки и само един отбелязан гол в 4 срещи. Може би аз не можахме да подготвим за футболистите, да им даваме самочувствие. С един матч не са станали толкова лошо, както ние, както и футболистите, и като цял отбора. Но неприятен резултат. Със сигурност, така може да се каже, ще ни накърни малко самочувствие. Това, което опитахме да променим в последните месеци. Ние най-вече трябва да се оттърсим от този матч. Ще бъде трудно със сигурност. Така ще си понесеме последствията, най-вече хейта от хората, които ще предстои през следващите дни. Най-малкото, което е, нали, това. Ексклузивно екип на BTV влезе в тренировъчния лагер на съперника на Кубрат Пулев в Дубай. Какъв човек е Махмуд Чар, който на 7 декември се изправя срещу Кубрат Пулев в ожесточен сблъсък с залог пояса на Световната боксова асоциация? Сега ще научим от нашите специални пратеници в Дубай, Илия Илиев и оператора Петър Стоев. Илия, здравей! Добър вечер от Дубай. Мястото, което Махмуд Чар е избрал за свой дом и за мястото, където ще се подготвя за двубоя си с Кубрат Пулев на 7 декември. Днес боксьорът направи само една тренировка в фитнеса и каза, че именно сряда е любимият му ден, защото работи само с тежести, без да се изморява особено. Мнозина познават, включително и вие, вярвам, Махмуд Чар като шампион, човек с много силен баланс в мачовете на професионалния ринг и носител на регулярната титла на Световната боксова асоциация. Всичко това е ясно. Какво обаче се крие зад тези успехи? Кои са по-важните битки, които Махмуд Чар печели в живота си, не само на ринга? Всички тези неща оставят буквално белези по тялото на Махмуд Чар, а той се съгласи да ги покаже специално за зрителите на BTV и да разкаже за всеки от тях. Не знам, някои хора си правят татуировки. Аз имам белези от война. Първо, когато бях на 4, това беше изстрелът на крака и първата ми операция. Когато бях на 16, разхождах кучето и някой ме наръга. След това, през 2014 ме простреляха. Следващата операция е на ръката. След това ми поставиха и платка. Носът ми и накрая са двете ми тазобедрени стави. Съдбата със сигурност се белязала доста Махмуд Чар. Дали обаче тя ще бъде на негова страна, когато на 7 декември той се изправи срещу Кубрат Пулев? Това ще разберем. Подготовката на боксера продължава. Той в момента се намира в тази фаза, в която сваля килограми и се опитва да влезе максимално подготвен в решаващите последни 5 седмици от двубоя, когато ще работи с треньор и ще прави спаринги. Ние проследяваме всичко от неговите тренировки, а утре очаквайте повече за семейството на Махмуд Чар и жената до него. Благодаря, Илия Илиев от Дубай. На нашия сайт btvsport.bg може да следите всичко най-интересно преди боксовата гала между Кубрат Пулев и Махмуд Чар на 7 декември в София. Александър Везенков с нова баскетболна лекция в Евролигата. Българинът беше избран за най-полезен играч при победата на Олимпиакос над Олимпия Милано с 89 на 68. За близо 24 минути на паркета той се отличи с впечатляващите 22 точки, 7 борби, 1 асистенция и 1 открадната топка. Олимпиакос имаше надмощие във всяка четвърт, като на полувремето водеше с 12 точки. Везенков завърши срещата с коефициент от 31 пункта. Неговият тим е с актив от 2 победи и 1 загуба в Евролигата, а в петък Везенков и компания гостуват на турския Анадолу Ефес. Сега е ред на прогнозата за времето, след което BTV новините продължават. Приятна вечер!